Добре на сесия пета от Добро или Бог. Защо доброто без Бога не е достатъчно? Заглавието на тази сесия е Горивото. Какво имам предвид под Гориво? За това ще поговорим. Накратко ще предам съдържанието на предишната сесия. Номер едно. Търсенето на светоста не е крайната цел. За това не влизайте в клуба на светоста. Знаете за какво говоря. Това са хора, които искат да са святи заради самата святост и да изглеждат святи и искат да бъдат в групата Аз съм по-добър от теб. Бог мрази това. Мрази го. Не мрази тях. Мрази отношението. Не се вързвайте. Става дума за взаимоотношения. И това послание не е за човека до вас. То е за вас. Търсенето на светостта не е край само по себе си. То е вратата към присъствието на Исус. Ще ви прочита Йоанн 14, 21. И така нещата ще станат съвършенно и ясни. Исус казва, който има моите заповеди и ги пази, той ме люби и аз ще го възлюбя и ще явя себе си на него. Ще позволя да ме види ясно и ще стана реален за него. Ясно ли стана? Когато спазваме Словото на Господаря, ние го опознаваме отблизо. Не на всеки християнин се обещава Божието присъствие, а само на онези, които ходят в святост. Евреи 12.14 казва Търсете онова освещение, без което никой няма да види Господа. Много е просто хора. Няма святост, не виждаме Бога. Няма Божие присъствие. Святост означава да сме само Негови. Означава още да сме чисти, безгрешни и праведни. Ще ви кажа нещо, и тук са е тревогата ми, че вече не говорим по тази тема. Честно казано, защо посланието за святост не е много популярно? Защо книгите за святост не влизат в списъците на бестселърите? Защо, ако сме истинска църква и искаме да имаме връзка с Бога, а знаем, че не можем да имаме Неговото присъствие и без святост, взаимоотношенията ни са повърхностни, защо не търсим святостта, защо не изпълняваме писаното в Библията и не я търсим? Замислете се! Не искам да сме религиозни. Аз бях така много години. Цялото време, което прекарах в църквата, беше пропиляно. Защото бях религиозен. Защо искате да кажете, че си християни, да отделяте време за християнство, ако нямате взаимоотношения да с Бога? Мисля, че за това светът ни гледа и ни се смее. Разбирате ли, ако светът Види, че имаме пълноценни взаимоотношения с него. И присъствието му е с нас. Помня първия път, когато срещнах, доктор Чо, той е пастор на най-голямата църква в света. Взе го с колата за служба в църква в Америка през 80-те години, той влиза в колата ми и Бог влиза с него. Казах, доктор Чо, Божието присъствие е в колата, а Той ми казва знам. Замислих се, цялото време, което прекарва с Бога по корството, в което живее, помислих си, Бог обича да е с него. С кого общувате? С хора, които не ви се покоряват и ви пренебрегват? Или с хора, които наистина искат да общуват с вас? Аз общувам с хора, които искат да имат връзка с мен. Е, по чий образ мислите, че сме създадени? И Бог е така. Помислете, например, Моисей. Моисей се отказва от всичко заради Божието присъствие, защото знае колко прекрасно е то. Тревожа се, че много хора в църквата не знаят колко прекрасно е Божието присъствие, защото никога не са го изпитвали. Защото са смятали, че атмосферата е присъствие. А тя не стига да, плача на холивудски филми. Има филми, на които съм плакал. Плаках, казвам ви. Бях в самолет. Обръщам се настрани, да не ме види стюардесата. И плача. Не трае дълго. След 4 часа съм същият човек. Защо хората са толкова незаинтересовани? Защо не тичат към църквата, за да попаднат в атмосферата на Божието присъствие или не влизат в молитвената стая, където е присъствието на Исус, защото не са го изпитали, не са вкусили от Него, защото никой не им е казал да търсят освещение, святост, защо не го правим, защото предаваме доброто послание. И знаете ли какво сме направили? Казали сме, добре, святост означава чист, безгрешен, праведен. Не можем да се справим. Опитах и не успях. Опитах и не успях. Не мога да се покоря на Бога. Затова измислихме ново послание и то е. Посланието е. Благодата покрива всичко. Покрива всичко, човече. Сега можем да се фокусираме върху светостта като позиция и да пренебрегнем поведението, което проистича от нея. Защото омалуважаваме благодата. Казваме не мога да спазвам Божиите закони. Аз съм човек, имам толкова много проблеми, има толкова изкушения, има толкова неща. Но благодатта ме покрива. Вярно е. Благодатта ще прости миналите, настоящите и бъдещите ни грехове. Това е библейско. Не се наложи Исус да умира два пъти. Той умря веднъж. Ако днес сте направили нещо, не се налага, Той да умира пак. Жертвата му го покрива. Затова казахме, Разочарован съм. Не мога да живея свят живот. Мразя е легализма. Ние бягаме от тази свято си казваме, имаме благодат. И я продадохме ефтино, защото казахме, благодата ни спасява. Тя е дар и ни прощава. Спрели сме до тук. Защото я подценяваме. Благодата е нещо повече от прошка за греховете. Тя е нещо повече от спасение. Не омаловажавам това, но благодата е неговото властяване, което ни дава способност да вършим от това, което преди не сме можели. Толкова съм щастлив, че искам да съм грабна в небесата още сега. Ние всъщност избрахме опцията благодата покрива. Благодата наистина покрива. Така е. Но ние сме спрели до тук. Обесценили сме я. Беше направено проучване и то е доказателство за това. През 2009 година е проведено проучване. Над 5000 християни в Съединените щати са били анкетирани. Задали им въпроса. Дайте три или повече дефиниции за Божията благодат. Преобладаващите отговори били прошка, спасение, подарък и Божията любов. Това били топ-4 отговори. Каква е трагедията в проучването? Само 2%, по-точно от над 5000 интервюирани християни казали, че благодата е овластяване. Но именно така Бог описва благодата си. Чуйте какво казва на апостол Павел във 2 Коринтини 12.9 И той ми рече, доволно ти е моята благодат, защото силата ми в нея ще показва съвършенна. С други думи той казва, моята благодат е моята сила и ти дава способност да правиш онова, което не може с човешката си сила. Толкова съм щастлив от тези думи, защото знам как ще освободят живота ви. Ако погледнете второ Петрово, благодат да ви се умножи, понеже неговата божествена сила, Петър идентифицира Божията благодат с неговата сила. А само 2% от християните знаят това в Америка. Защо това е проблем? Защото не можете да имате нищо от Бога, ако не вярвате а не можете да вярвате в онова, което не знаете. Ако само 2% от християните в Америка знаят, че благодата е Божието овластяване, това значи, че 98% от християните се опитват да живеят богоугодно, свято с личните си способности. Знаете ли какво става, ако се опитвате да живеете така? Проваляте се! Какво правите тогава? Създавате доктрина, която омалуважава благодата. Добре, аз съм човек, имам сексуални желания, знам това пристрастен съм към храната и към наркотиците. Знам, човек съм и не харесвам жена си. Не искам вече да сме женени, затова ще се разведа с нея. Знам, че не трябва, но съм човек, имам своите нужди. Естествено, не можете да се святи със своите собствени способности, не можете. Но ако никой не ви каже, че благота ви овластява, не можете да сте святи и чрез Божията благодат. Да навлезем по-дълбоко, да разгледаме думата благодат. На гръцки думата е харис. Означава подарък, полза, услуга, милост и щедрост. Благодата основна е подарък. Не можете да я е спечелите. Или да я е заслужите. За това казах, че е плътско да се самонаказвате за греха си. Така отричате Божията благодат. Просто отхвърляте кръвта на Исус. Това е подарък. Не можете да я е спечелите. Ако четете само избрани цитати от Новия Завет, да, те идентифицират Божията благодат. Но дефиницията отива по-дълбоко. Тя сега до божественото влияние върху сърцето и отражението му в живота. Чуйте ме, благодата е божественото влияние върху сърцето и отражението му в живота. Това е външно отражение на това, което се е случило в сърцето. Това е овластяването на благодата. Ако погледнете Деяния 11 глава, Библията казва, че когато Варнава пристигна, той видя делото на Божията благодат. Той не чу за Божията благодат, той видя отражението в живота им. Поради овластяването на благодата, те живееха така, както не можеха да живеят преди да станат християни. Затова апостол Яков казва, покажи ми вярата, благодата си, без дела, и аз ще ти покажа вярата, благодата си, от моите дела. Защо казах благодат вместо вяра? Защото в Римляни 5.2 се казва, че чрез вяра имаме достъп до благодат. С други думи, няма да получите благодат, ако не се смирите и не повярвате. Смен ли сте още? So, Яков всъщност казва, нека видя овластяването на благодата, да видя доказателство за овластяване в живота ви. Изводът Благодата е подарък. Ще изброя. Спасението е дар на благодата. Прошката е дар на благодата. Изцелението е дар на благодата. Снабдяването е дар на благодата. Получаването на Божията природа е дар на благодата. Овластяването е дар на благодата. Всичко това са подаръци. Не можете да ги заслужите. Просто трябва да повярвате и да се смирите. Трябваше да кажа да се смирите и да повярвате. Във връзка с овластяването. Благодатта ни дава способност да надхвърлим естествените си способности. Сега можем да правим онова, което преди не можехме. Чуйте думите на Петър. Благодат и мир да ви се умножи. Да кажем повече благодат. Понеже Неговата Божествена сила ни е подарила всичко, което е потребно за живота и за благочестието. Но ни е нужна повече благодат. Яков казва, ще прочета отново тези стихове. Прелюбодейци, не знаете ли, че приятелството със света е връжда против Бога? но Той дава една по-голяма благодат да устоим на тези лоши желания. По-голяма благодат. Нека ви дам пример, защото някои ме гледа с неразбиране. Когато бях дете, обичах да играе бейсбол. С приятелите ми играехме почти всеки ден. Свършваше мичиганската зима и тревата растеше. Аз съм единствено момче в семейството, затова познайте кой коси тревата пред вкъщи. Татко ме поглежда. Губим контрол върху ливадата. Казва ми, сине, първото нещо след училище утре е да окосиш тревата. Да, сър? Прибирам се от училище и изваждам косачката от гаража. Зимата е свършила. Приготвям машината, но тя не иска да тръгне. Дърпам, но не тръгва. Дърпам, но не тръгва. Може да съм задавил мотора, но не усещам мирис на бензин. Проверих всички копчета. Всички индикатори са добре погледнах даже свещите. Свещите са наред. След няколко минути дърпам отново и пак и пак, човече. Момчетата отиват към игрището. Ще изтърва играта. Това е смешно! Скапан, боклук! Сега трябва да я занеса на поправка. Ще изтърва мача днес. Разочарован съм. И съм толкова ядосан, защото не мога да окосе тревата ръчно, не мога да взема малките ножици и да косе с тях, ще свърша чак полунощ. Невъзможно е да окосе ливадата и да играе бейсбол. Без косачката. Идва приятелят ми, Дани. Хей, Джон, идваш ли? Дани, татко ми каза да окосе тревата. Косачката е изчупена, трябва да я поправя, не мога да играя днес. Той казва, дай да я погледна. Малко съм притеснен. Много съм притеснен. Дани дърпа не може да я включи. Отваря резервуара. Празен е. Казва Джон, трябва да належи бензин в резервуара. Мисля си, мале, колко съм глупав. Окосявам ливадата и отивам да играя. Да поговорим за това. Косачката е като чисто новата природа, която Бог ни е дал. Знаете ли какво? Ако татко не ми беше купил косачката, щеше да се наложи да кося на ръка и нямаше да се справя. Косачката беше подарък от баща ми, за да ми помогне да си свърша бързо работата, нали така? Косачката е като нашата природа. Но трябва да налея и бензин. И то не само еднократно. Непълните резервуара веднъж за винаги трябва постоянно да слагам бензин, защото машината го изразходва. Това е овластяването на благодатта. Затова Яков казва, че той ни дава по-голяма благодат. Затова Петър казва, че той ни дава още и още благодат. Затова Феврей се казва, нека пристъпваме с разновение към престола на благодатта. Разбирате ли? Бензинът също беше подарък от баща ми. Нямах пари да си го купя. Горивото е подарък. Косачката е подарък. Затова имате истински спасени християни. Те имат нова природа, но се провалят. Защото никой не им е казал за овластяването на благодата. Не можете да имате горивото на овластяването, ако не вярвате, а не можете да вярвате в това, което не знаете. И ето за това има толкова различни християни. За това измислиме новата доктрина, че благодата само покрива. Ние я подценяваме. Не казваме на хората, вие имате нова природа, но ви трябва и гориво, за да я подхранвате. Това ви дава способност да живеете, както казва Петър. Бъдете святи във всичко, което правите. Говорите ли друг език, освен английски? Искате ли още от вдъхновените получения на Джон и Лиза Бивиер? Посетете cloudlibrary.org Сайт за безплатно видео и сваляне на материали. Изберете език. Изберете материалите от богатата библиотека. Електронни книги, видеопослания, аудиокниги и получения, телевизионни предавания, библии и още много. Научете повече, посетете launchlaibradina.org. Това ни води до думите на апостол Павел към нас. Ако погледнете Ефесяни 4 и 5 глава, Павел казва някои удивителни неща. Нека ви прочета стихове 17, 19 и 24. Това казвам и заявявам Господа да не се обхождате вече, както се обхождат и езичниците по своят суетен които изгубили чувство, са се предали на сладострасти да вършат ненаситно всякаква нечистота, но да се облечете в новия човек, с други думи, да го подхранвате. Създаден по образа на Бога, в правда и святост на истината. После Павел изброява поведенческите модели, които ще проистекат от обличането на новия човек. И знаете ли кое е удивително? В Ефесяни 4 и 5 глава той дава някои забрани. Да кажем забрана. Сега. Навлиза в чувствителна зона. Чувал съм проповедници да казват, Старият завет е пълен с заповеди и забрания, а новият е свързан само с благодатта. Това е едно изявление, което обобщава голяма част от учението на Новия завет. Даже се проповядва на конференции. Получава се, че Божията благодат ни освобождава от заповедите. Нека ви кажа следното. Това напълно отменя доста огромно количество от написаното в Новия завет. Номер едно, Исус каза, идете проче, научете всичките народи, като ги учите да пазят всичко, което съм ви заповядал. Първо Йоан 5.3. Ето що е любов към Бога, да пазим неговите заповеди. Апостол Павел пише, той е получил откровението за благодата, защото знаете какви поръчки, заповеди, ви дадохме от името на Господ Исус. И знаете ли какво гласи следващия стих? Това е Божията воля, вашето освещение. Божията воля за вас е да сте святи. Това е следващия стих, Първо Солунци 4.3. Вижте Петър. Петър говори за трагедията на хората, които ще отпаднат от вярата в последните дни. Той пише, че те ще се отвърнат от предадената на тях свята заповед. Затова не разбирам как можем да кажем, че в Новия Завет няма заповеди. В Новия Завет има заповеди. Да погледнем Ефесяни 4 и 5 глава, и ще изброя някои забрани. Можете да прочетете главите по-късно, но това са Ефесяни 4, 25 до 29, 5, 3, 5 и 18 стих. Чуйте забраните. Не лъжете. Не съгрешавайте, като позволявате на гнева да ви владее. Не крадете. Не използвайте неприличен или обиден език. Не бъдете сексуално, неморални. Не бъдете нечисти. Не бъдете алчни. Не си съчинявайте истории. Не говорете глупости. Не разказвайте груби шеги. Не се напивайте с вино. Всичко това е в тези стихове. И то от човек, който е получил откровение за благодата. Ще кажа нещо важно. Това не са забрани, които да съблюдавате, за да заслужите спасение или поправена позиция в Исус. Това е поведение, което е резултат от връзката ви с Него и придобиване на Неговата природа. Когато бях момче, баща ми ме погледна и каза: Сине, правилата в този дом са такива. Ако в стаята влезе дама, не оставаш седнал. Не дей да седиш. Изправи се и я погледни в очите. Така се държим ние от семейство Бивиер. Затова, когато в стаята влезе дама, аз не седя. Изправям се и я поглеждам в очите. Защото татко ми каза: Не дей да седиш. Баща ми каза, не дей да бягаш след топката, без да се оглеждаш и в двете посоки. Просто защото се опитваше да запази живота ми. Така Бог се опитва да каже, искам да живеете по-дълго. Това не подобрява положението ви в очите ми. Дава ви по-дълъг живот. Дава ви по-свят живот. Дава ви поведение, което ви осигурява възможност да влезете в моето присъствие. Какъв е проблемът? В днешно време се страхуваме от всичко, което напомня негативните обвинителни забрани. Трябва да говоря за това. Бях в една зала с около 4000 човека. Един известен пастор се изправи и започва да проповядва. Той има голяма църква и е много уважаван в страната. Добър човек. Но казва следното. Онова, което ще кажа, цитирам буквално, онова, което ще кажа, ще прозвучи малко негативно. Обикновено не правя така, не съм негативен, понеже не съдя хората. Оставям святия дух да съди. Звучеше логично и добре, но духът ми се противеше. Когато се върнах в стаята си, си помислих, нещо не е наред. Затова отворих библията си на 2 Тимотей 4 глава и прочетох следното. Второ Тимотей 4.2. Проповядвай Словото, настоявай на време и без време, изобличавай, порицавай, увещавай. Мислех си, трябва да проуча още малко тези думи. Имаме три думи. Изобличавам, порицавам и увещавам. Трябва да ги проуча. Затова първо погледнах в разширената Библия, понеже много я обичам. Реших, че ще започна с стих първи. И така, в стих 1 от разширената Библия Павел казва: Заръчвам ти присъствието на Бога и Христос Исус, който ще съди живите и мъртвите. Забелязвате ли, че думата заръчвам е с главни букви? Помислих си, сигурно са сбъркали. Дали е печатна грешка? Затова писах на приятеля си Рик Ренър в Москва, Русия, който е експерт по гръцки. Казах му Рик, защо? Думата «заръчвам» е с главни букви в разширената Библия. Той веднага ми отговори. Гръцката дума за «заръчвам» е «диамартомай» и се използва, когато служители са полагали клетва при заемане на държавна служба. Човекът, който ги заклева, призовава всички богове да гледат и слушат и така придава голяма сериозност на онзи, който дава клетва. После онзи, който ги заклева, заръчва да си вършат работата отговорно и да помнят, че боговете гледат. В контекста с Тимотей Павел казва, перифразирам, призовавам Бог да гледа, докато получавате словото, което ви говоря. Това е тържествена дума, която напомня на Тимотей, че е по-добре да е сериозен към онова, което ще чуе, защото Сам Бог гледа и слуша. И за това останалата част от стиха говори за съд. Нека отново прочета стиха. Заръчвам ти в присъствието на Бога и Христос Исус, който ще съди живите и мързвите. Павел казва, Тимотей. Казвам на теб и останалите служители на благовесието, всеки, който говори за Бога, по-добре обърнете внимание на думите, които ви казвам, защото сам Бог ще ви съди за това какво сте направили с онова, което ще ви кажа. Това означава тази дума. Разбирате ли сериозността? И каква е за ръката? Ето я е в стих 2. Провъзгласявай и проповядвай Словото. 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 Не принципи за успех в живота. Не философски принципи. Проповядвай Словото. Винаги имай чувство за спешност. Бъди в готовност. Без значение дали възможността изглежда благоприятна или не. Независимо дали е удобно или не. Дали си добре дошъл или не. И сега чуйте това. Ти си проповедник на Словото и трябва да покажеш на хората къде грешат в начина си на живот. Къде грешат в начина си на живот? Един пастор и жена му даваха интервю и знаете ли какво казаха? Не е наша работа да казваме на хората как да живеят. Това са чудесни хора. Те обичат Исус и желаят спасението на изгубените но се натъжих, защото си помислих, че той има нужда от духовен баща в живота, който да им каже, трябва да изобличаваш живота на хората и да им казваш как да живеят. Това е целият нов завет. Е, не е целият, но е доста голяма част от него. Нека погледнем начина на живот на Павел през тази призма. Павел говори на един човек на име цар Агрипа. Той е богат, но не е спасен. Чуйте какво проповядва Павел. За това царио Агрипо не бях непокорен на небесното видение, но проповядвах първо на юдеите в Дамаск, в Ерусалим и в цялата юдейска земя, а после и на езичниците. Това сме ние. Да се покаят за греховете си. Да променят живота си. И да се обръщат към Бога, и сега внимавайте, като вършат дела съответни на покаянието си. Как това пасва на получението ни? Философията днес е да бъдеш позитивен, насърчаващ, да не проповядваш нищо негативно. Ще ви кажа истината. Ще проповядвам на една много голяма църква. Вълнувам се, защото църквата е голяма и има велики водачи. Пасторът ми пише имейл три седмици преди да отида и казва: Джон. Много се вълнуваме, че ще дойдеш и ще проповядаш църквата. Преди това искам да споделя нещо за културата на църквата ни. Нашата църква е много позитивна. Не позволяваме от Анвона да се чуе нищо негативно, а предаваме насърчителни и позитивни послания. Вижте какво казва Павел. Изобличавай. Това е 2 Тимотей 4.2. Порицавай, увещавай. Да се върнем към гръцкия. Към оригиналния език. Тук има три гръцки думи. Първата означава обвинявам, показвам грешка, вина, изобличавам, мъмря. Пълният речник на библейските думи казва в Новия Завет означава обвинявам, доказвам, че някой е сгрешил, виновен и така го засрамвам. Втората дума означава заръчам с власт или с Третата означава насърчавам, окоръжавам. Имаме нужда от насърчаване. Въпреки това, като погледнем тези думи, нека поговорим, коя от тези думи е позитивна и коя негативна. Една от тях е позитивна. Насърчавам. Две са негативни. Знаете ли какво значи това? 66,7% от онова, което Павел каза на Тимоте, може да се квалифицира като негативно изобличаване, мъмрене, обвиняване. Не казвам, че 67% от посланията ни трябва да са изобличение, мъмрене и обвинение, макар че точно сега това може да помогне на църквата, но не сме ли изгубили баланса? Това питам. Защото сега нещата стоят така. Ние сме възпитани, говоря за хората на моята възраст и може би малко по-млади, възпитани сме от много строги църковни бащи, в края на 70-те и началото на 80-те години те не се страхуваха да ни се противопоставят, не се страхуваха да изобличат греховете, да се справят с греховния и неморален живот. Те се конфронтираха директно. Резултатът беше, че не можеха да изградят големи църкви. Защо? Защото хората, които нямаха сериозно взаимоотношение към Бог си, казваха, аз и отивам. Разбрахме, че ако проповядваме само окоръжаващи послания, можем да привлечем хора, които не искат Бога, но ще посещават църквата. Сега, не искам да съм негативен, защото не искам хората да избягат. Искам да ги улесня да влязат в царството. Въпросът ми е, защо Исус не поступи така? А апостолите? Защо апостол Павел погледна Агрипа и му каза, трябва да промениш живота си. И ако станеш християнин, трябва да покажеш плод. Нека видим какво каза на друг човек. Става дума за човек на име Феликс и жена му Дросилия. Деяния 24, 24 25. След няколко дни Феликс дойде с жена си Дросилия, която беше юдейка и прати да повикат Павел, от когото слуша за вярата в Христос Исус. Това са невярващи, които отидоха да чуят благата вест. Нали така? И когато Павел говореше за правилно взаимоотношение с Бога, говореше за правда, за себеобоздание и за идващия бъдещ съд, Феликс оплашен отговори, за сега си иди и когато намере време, ще те повикам. И не го повика. Това е човек, който искаше да чуе Евангелието. И Павел му заговори за морална дисциплина и за съд. Въпросът ми е, откъде идва нашата философия? Дали сме намерили Избрани стихове в Новия завет, които пасват на позитивната ни насърчаваща култура и позволяват на хората да влизат в църквата, вярвайки, че наистина са християни, а в действителност нямат взаимоотношения с Бога. Защото имат много други любови в живота си. Исус не е техен Господ и Царят на царете е на второ, трето, четвърто или пето място в живота им. Помислете каква култура сме изградили. Хей, обещан ми е живот след смъртта. Мога да продължа да живея с приятелката си. Помагам на бедните. Харесва ми. Имате тази фалшива увереност, че ще отидете на небето. Имате прекрасна общност. И чувате позитивни, насърчаващи послания. Това е добра сделка. И имам страхотна църква с хубав декор и музика. Това е добра сделка. Но как това пасва на заповедта на Павел към Тимотей? Знаете ли, че това е последното писмо на Павел към Тимотей? Знаете ли, че това е последната глава написана от Павел изобщо? Тимотей е бил пастор на голяма църква в Ефес и Павел му казва как да проповядва на хората. Според нашата класификация 66,7% от посланията са негативни. 33% са позитивни, насърчаващи и ободряващи. Дали не сме изгубили баланса? Нека ви кажа нещо. Аз съм позитивен човек. Склонен съм да търся положителната страна, защото ми харесва. Наистина. Затова, нека ви кажа нещо. Имате две църкви една до друга. Знаете, че ако отидете в едната, там ще изобличат живота ви. Ще проповядват Словото. Ще ви порицаят. В другата църква. Знаете, че ще чуете ободряващо послание. Ще научите как по-добре да се справите с седмицата, която ви предстои. Коя църква ще изберете? Ясно е, че ще отида там. Но представете си следното. Стив отива на лекар при доктор А. Доктор А го поглежда и казва: Диагнозата ви е опасен, злокачествен тумор. Малък е. Процедурата по премахването е лека. Трябва да започнем възможно най-бързо. Стив е раздразнен. Ама това ми нарушава начина на живот. Ще ми пречи. Затова Стив отива при доктор Б. Доктор Б. е много позитивен човек. Той не обръща внимание на медицинските списания. Слуша само някои от тях, други отхвърля. Доктор Б поглежда Стив и казва Стив, добре си. Добре си, човече. Здрав си, силен си като бик. След прегледа, Стив е много благодарен на доктор Б. Човече, този доктор А е много директен, негативен. Искаше само да ми причини неудобства. Просто искаше да ми вземе парите за операцията. Така си мисли Стив, нали? Минават две години. Туморът вече е нараснал и застрашава живота му. След седмица или две ще го убие и никой не може да му помогне. Нека ви кажа нещо. Сега Стив си мисли, защо не послушах доктор А? Защо оставих доктор Б да ме успокои? Един продавач на употребявани коли ще ви каже точно това, което искате да чуете. Не говоря за вярващите, а за невярващите. Не вярваш, продавач. Ще ви погледне и ще ви каже, човече, ти си пощен гражданин, ако в страната ни имаше повече като теб, тя щеше да е велика. Вижте само, облечен си добре, имаш прекрасен характер, заслужаваш най-добрата сделка. Ти си мислиш, защо жена ми не ми говори така? Защото жена ти те обича, продавачът иска да ви поласка и да приспи проницателността ви, за да ви забие нож в гърба и да ви вземе парите. Павел говори за отстъпничество, което ще възникне заради този тип окуражаващо позитивно служение. Казва, защото ще дойде време, добре дошли в това време, когато няма да търпят здравото учение, но понеже ги сърбят ушите за нещо приятно и задоволително, ще си натрупат учители, като доктор Б, един след друг, определен брой, Избрани по свое осмотрение, за да почешат ушите си. Възможно ли е множествата, които чуят Исус да казва, иди си от мен, не те познавам, да са същите тези, които са се поддали на позитивното учение? Нека приключа тази сесия с най-важното. Това е мотивът ни. Казва ни се да говорим истината в любов. Помня, веднъж след служба един младеж дойде при мен, каза ми, аз съм призован към служението, към което сте призовани вие. Усъмних се. Той е енергичен и пламенен. И си помислих, тук нещо не е наред. Погледнах го и казах, искате ли да знаете как да служите с пророчество, как да донесете Божието Слово на хората и пророческото му Слово на хората му? Очите му станаха като чини и каза, да, кажете ми как да действам. Казах му, всеки път, когато поправяте, мъмрите, говорите за живота на хората, трябва да ги обичате силно. Той ме погледна и каза, о, Бог има още много да работи с мен. Казах му, поне си го признаваш. Кое е тъжното? Хората са намусени, лоши, негативни и ще грабнат стихове като тези, за които говорих и ще удрят другите с тях. Тъжно е, че тези стихове са дадени да ни защитят, да поддържат добрите ни взаимоотношения с Бога, а те ги използват да ви атакуват и да ви вкарват в кълъп, където би трябвало да живеете. Бог обича креативността, Бог обича изразителността, Бог иска да се радваме на живота си. Бог не иска да ни наказва с легализъм, строгост, и гняв. Говоря за яростен гняв. Ако Бог не е ядосан, това е защото ви ревнува. Защото иска най-доброто за вас. Ако ви говори строго чрез посредник много пъти, той просто иска най-доброто за вас. Понякога е строг, понеже у хора просто нямат неговото сърце. Нека бъдем хора, които приемат да ги поправят. Нека бъдем хора, които казват, да, Боже, искам да ме промениш, за да бъда в близки взаимоотношения с теб. Накратко, извод. В 55 годишния си живот на Земята никога не съм виждал такава ескалация на беззаконието като сега. Никога. Сякаш беззаконието се движи нагоре в непрекъсната крива. И за това има причина. Защото второ, Солонци ни казва, беззаконието вече действа но само докато се отмахне от сред Оня, който сега го възпира. Оня, в новата версия, Кинг Джеймс е с главно О, което означава Святия Дух. Присъствието на Святия Дух възпира беззаконието. Задържа го. Какво става ако представяме благовестие без святост, ако не проповядваме, че Божията благодат ни дава способност да живеем богоугодно, Божието присъствие намалява на земята, защото когато Святия Дух излезе от храма, когато завесата се разкъса отдолу-нагоре, той не влезе в залеза, нито в някое дърво, нито в музиката. Той влезе в сърцата на новородените вярващи. Затова, ако не се подчиняваме на заповедите на Исус, това значи, че присъствието му не се проявява в живота ни силно, значи, че беззаконието вече не е възпирано. Ако искате да обвините някого за опадъка на страната ни, не обвинявайте президента, не обвинявайте Конгреса, обвинявайте факта, че не търсим праведността.